Здравейте, граждани, политици, журналисти! Мислехме, че вече знаете кои сме, но очевидно не сте разбрали още. И как иначе, щом едни от други криете истината за нас? Журналистите ни цензурират и наричат публично престъпници, властите ни арестуват и съдят като такива, а хората ни вземат на присмех, защото нямат представа какво представляваме. Ние сме анонимните. Излизаме оценките на забравата. Излизаме заради несправедливостите, заради насилието и низостите. Обявяваме се против правителствата и властите, които тъпчат, лъжат, крадат и следят народа си. Обявяваме се против масовата манипулация и медиите. Обявяваме се против контрола на съзнанието и живота ни. Обявяваме се против умишленото тровене на водите и храните ни. Обявяваме се против законите, които ни правят страхливи и роби. Нас ни преследват виновните. Харесват ни честните и се присъединяват смелите. Ние сме за свободата, честността и справедливостта. Забравени ценности, които променят живота ни. Станете част от нас, отворете умовете си, събуди жаждата си за свобода, борете се за справедливост. Нека бъдем солидарни както в нещастието си, така и в общите успехи. Държавата е пред провал, правителството ни се провали със своята финансова дисциплина. Хора, синдикатите стоят зад вас, ние стоим зад вас, свободата ви зависи също от вас. Разберете, че няма какво да губим повече. Някои ще кажат да, но ще загубя работата си, имам и деца, трябва да ги храня. Но си задайте въпроса и питайте децата си. В каква България искаш да живееш? Задайте този въпрос и на себе си. Спортът ни се провали и нашият премиер се зае да го оправя, както неговия предшественик Тодор Живков, вашият бащица, а сега бат Бойко е вашия герой. До кога ли? Армията е в колапс, сериозните мъже напускат заради глупостите, правени на техен гръб там. МВР се провали със своя проект Боркор, а сега искат да ни натрапят индекс. Селското стопанство е в колапс, вместо да се произвеждат продукти, се внася месо със съмнително качество. От други страни, доматите не са тези, които ядяхме като деца, краставиците също, киселото мляко също. И накрая нека споменем нашия весел президент Росен Плевнелиев. Този човек прилича ли ви на държавен глава? Мислите ли, че този човек е независим като президент? Мислите ли, че този човек мисли за вас? Помислете си все пак. Има два начина на управление, добре или зле. Партийната принадлежност няма значение. Ние не сме, както много от вас мислят, платени от бившата власт, за да свалим сегашната. Напротив, борим се с всяка една власт, имаща за цел да търси изгода от управлението си на гърба на народа. Омръзна ни хората да гладуват, докато политиците ни посещават най-скъпите курорти в света и то със средства на данъкоплатците. Омръзна ни да слушаме празни обещания преди изборите. За 20 години преход не сте видели нито една промяна към по-добро, нали? Нещата стават все по-зле и по-зле. Затова ние и всички наши поддръжници ще свалим от власт корумпираните правителства. Да, правителство на Република България, можете да се чувствате застрашени от граждански бунт. Много хора ни обявиха за неспособни, но виждате, че за кратък период от време разбихме компютърните системи на Здравното министерство, ДПС, БТВ и дори парламента. Сами преценете дали сме способни или не. Всеки подкрепил ни в горе изложеното може да се счита за един от нас. Ние не сме зад политиците в парламента и останалите, облагодетелствали се за сметка на народа. Ние не сме зад частните корпоративни интереси, стоящи в сянка.
Ние не сме страхът, обзел обикновения човек, защото го преодоляхме отдавна. Ние не сме човечето, което търси изгода, защото нашата изгода е България да тръгне в правилна посока на развитие, а не да следва чуждите интереси на някоя велика сила. Ние не сме определен човек. Ние сме идея. Идея, която може да промени света, защото идеите не умират. Идеите не могат да бъдат докоснати или оковани, измъчвани или убити. За разлика от човешката преходност, идеите са способни да възвръщат силата си. Идеите са непобедими. Ние сме народа. Ние сме част от вас и вие част от нас. Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. България, очаквайте ни.